И така, добър ден, днес ще сменяме въздушен филтър на Hyundai iX55. Оп, нека крушица. С какво започваме в началото? От дясната страна има една джиджавка, която се откача, за да може да свалим тези пластмасови чопчета, които понекога много трудно така натиска се. Натискаш и нищо не правиш. И се издърпа напред. Ох, майка ти. Когато го издърпаш, завиваш нагоре или надолу, наляво или надясно, за да може да падне. Сега ще опитаме и с това. Направено е много просто, но не е за прости хора като мен. Това е проблема. Майка. Що така? Ето, завиваме го и това. Нагоре, надолу, наляво, надясно. За да можем да го изкараме. Малко е трудничко, тъй както се вижда, но живота е гаден. След като паднат тази пластмаса, има и чопчета, които се стискат нагоре и надолу и се вади мизерния въздушен филтър. Това е за 6 месеца. Ето го новия. 6 месеца работа. Вземе новия филтър. Чопчета нагоре. Пъхаме едното, пъхаме другото място. Лекичко поставяме. Трябваше да штракне. Хоп! И готово. Хващаме. Ето, в началото говорих за това амортизор. Че така, хващаме едната джиджавка. Така, закачаме го. Това го хващаме и го закачаме палчето, да не ни пада. Даваме нагоре. Пак с движение нагоре, надолу, наляво, надясно. Мъчим се да го караме. Хоп! Готово. Вземем и следващото. Движение нагоре, надолу, наляво, надясно. Хоп! И е готово. Това беше